Културата на българите през целия преход остана извън вниманието на властта. В програмите на правителствата и особено техните изпълнения, тя винаги е била на едно от последните места. „Атака“ смята, че културата изисква изключително внимание, понеже тя определя идентичността на българите и мястото им в съвременния свят. Това внимание налага фундаментална реорганизация на институциите. Министерството на културата трябва да се закрие и вместо него да се формират Министерство на туризма и културното наследство и Агенция по изкуствата. Това ще направи структурите далеч по-функционални от сегашните и ще създаде по-големи възможности в организацията на духовния живот в страната. Културното наследство. „Атака“ приема културното наследство като един от основните фактори за идентичността на нацията и нейната държава. Хилядолетното ни културно наследство. Траен източник на доходи за страната. Българското културно наследство трябва да бъде в патримониума на държавата, подобно на страните от Европейския съюз, които се намират в същата културна зона. Държавата се грижи за движимите и недвижимите паметници, инвестира и регулира частните инвестиции в тяхната идентификация, опазване и легитимност. Основните средства за това се набавят чрез данъчни отчисления от туризма. „Атака“ е за безкомпромисна борба с иманярството, спекулата и незаконния износ на паметници на културното наследство. Ще се направят промени в наказателно-процесуалния кодекс, за да получат полицията, прокуратурата и съдът несравнимо по-големи възможности за борба с организираната престъпност в областта на културното наследство. „Атака“ е за активно изучаване и широка социализация на паметниците на културното наследство. Изработване на стратегия за тяхното опазване и поддръжка, в която за постигане на целите да се поставят срокове. Финансирането на общинските, регионалните и националните музеи и други, свързани с тази дейност структури, трябва да се увеличи в пъти. Заплащането на техните сътрудници трябва да се подчинява на общ за всички работещи в тази област класификатор. Основно преработване на сегашния закон за културното наследство по смисъла на философията за водеща роля на държавата в неговото опазване. Учредяване на фонд културно наследство към Министерството на туризма и културното наследство за проектно финансиране на приоритетни програми. Учредяване на фонд читалища към Министерството на туризма и културното наследство за приоритетно финансиране на българските читалища. Изкуството – държавна грижа. Българското изкуство отразява духовното развитие на нацията и представлява основния продукт на това развитие. То представя България пред света и от него пряко зависи значителна част от нашата легитимност като цивилизовано общество. През изминалите повече от 2 десетилетия българското изкуство е лишено от предишните си високи постижения, което действа негативно на българското общество и задържа неговото развитие като модерна нация. „Атака“ смята, че без решителна намеса на държавата, изкуството е обречено на мъчителна смърт. Националният дух не може да бъде изнесен на пазара и да зависи изцяло от него. В страна с население 7-8 милиона души, писатели, художници, композитори, режисьори, артисти не могат да се издържат от пазара, колкото и да е развит той. Всички направления на изкуството се нуждаят от държавни дотации и то в размер, който позволява да се появят отново високи постижения в изкуството, сравними, например, с наследството на писатели като Димитър Талев, Димитър Димов, Емилиян Станев и Йордан Радичков. Финансирането на изкуството трябва да се реализира с програми и конкурси чрез фонд „Българско изкуство“, както и от европейските фондове. Конкурсите трябва да бъдат открити и равнопоставени, за да се избегнат сегашната шуробаджанащина и корупция. Държавни награди за различните направления в изкуството, чието размери да бъдат съобразени с реалните изисквания на българския бит, а не да имат символичен характер. Организацията на културния живот в страната в рамките на изкуствата се възлага на Агенцията по изкуствата, реорганизирана и реформирана на базата на съответните отдели в сегашното Министерство на културата. „Атака“ е за особени мерки по отношение на данъчното облагане в полза на българското изкуство.
Незабавно трябва да бъде намален данъкът добавена стойност върху националния културен продукт до 5-7%, а в отделни направления, като например детското книгоиздаване, и 0%, както е в много от държавите от Европейския съюз. Парламентарни избори 12 май 2013.